Следващата ни тема е пътната безопасност. Знам, че ви надухме главите ние, журналистите, с тази тема и то винаги, когато стане катастрофа, започваме да анализираме. Но ви обещавам този път да търсим изцяло градивния подход, да търсим реалното решение на проблемите. Темата, разбира се, е провокирана от поредните катастрофи в натоварения извънградски трафик заради отпускарския сезон. Националният подход към пътната безопасност и много експерти са съгласни с това. Отдавна е реакция на проблема, а не е превенция. Тоест, след като се случи лошото, започваме да обсъждаме и анализираме, а институциите пък излизат с, мога да кажа, гръмки, но не ефективни мерки, които не изискват никакво усилие и ресурс, просто защото така е най-лесно и звучи най-добре, когато ние в емисиите си новини го съобщим. Какъв е ефективният подход към проблемите? Този път съм поканила не отговорните хора от властта, защото те винаги имат оправдания, а гражданите. Юристът Руслан Вуцов и бившият шеф на КАТ Богдан Милчев, основатели на Института за пътна безопасност. Неправителствена организация на няколко години, която цели да лобира за мерки за намаляване на жертвите и пострадалите при катастрофи. Добро утро и добре дошли, господа. Здравейте. Две изречения само за полицейската акция, която тече от вчера, линейен контрол. Тя тече освен по магистралите и по първокласните пътища в България, също и в градовете, в населените места, в междуселските райони. Има много сериозно така успеваемост, ако изобщо това може да бъде определено като успеваемост, но отново има заловени шофьори, които застават зад вулана на наркотици или пък пили. Като казах пили, вчера имаше една катастрофа. Показваме снимки, защото е фрапираща кръкзналък. Двама младежи, единия шофьора с 2,9 промила алкохол в кръвта, се врязват в мантинелата. Виждате и сега ще видите най-фрапиращата снимка, как мантинелата буквално разцепва по дължина колата на две. Безумно е това, като добавим и неправоспособните шофьори, които на 15, на 16 се качват зад вулана и съвсем уверено се вихрят по пътищата. Наистина може да се каже, че няма никаква сигурност там. Но линейен контрол, първо от вас очаквам, господа, коментар за тази полицейска акция. Това ли е подхода правилния? Ние от Института за пътна безопасност години наред повтаряме, че МВР трябва да смени подхода си за контрол. И линейният контрол, това представлява да контролираш движението в движение. Но той се характеризира с нещо много важно, което е много важно МВР да го разбере. При линейния контрол не се търси резултата от повече глобени и повече санкционирани шофьори. Резултата се търси от това да успокоиш движението, да контролираш и подпомагаш движението и по този начин да намалиш възможността за катастрофи. Защото е доказано, че повечето нарушители, които хващаме, не водат до по-малко нарушения. Това е линейният контрол. За първи път обаче искам да кажа, че ние сме в ситуация, в която имаме министър, който наистина, говоря за министъра на вътрешните работи, господин Демерджиев, който абсолютно искрено има желание този път да извърши промените, за които ние от години наред апелираме. Имахме среща с него и с ръководството. И понеделник, нали? Да, така. И те напълно възприеха подхода, който ние им предложихме и начина, по който трябва да тръгне това развитие. Но за огромно така мое притеснение, което искам да изкажа и във вашия ефир, на господин Демерджиев му предстои много тежка битка, която трябва да проведе вътре в самото МВР. Добре, има ли време за такива битки? Защото... Той няма избор, защото аз ще ви кажа какво се случва. Политическата нестабилност деморализира пътните полицаи и създава много силно политическо влияние в професионалното ръководство. Честите подмени на състав и на всичко останало, на принципа на мой и наш човек. И знаете ли в момента господин Демерджиев под какво е изправен? Той обявява вчера акцията и вчера двамата му началници на КАТ, на главната дирекция и на столичния КАТ, най-големия КАТ, излизат в отпуск по 20 дена. Те саботират целият този процес и той ще се натъкне на такъв саботаж постоянно. Затова е той длъжен незабавно да коригира всичките тези неща, защото иначе акцията му и намеренията му ще останат само просто намерения, но ние вярваме в него. Да, постоянната предизборна и изборна ситуация при всички положения се саботира цялата стабилност в страната. Какво остава за конкретни сектори? Но се чудя все пак, наистина малко повече от месец остава до изборите предсрочните. Дали има време за един служебен министър да прави, да взима сериозни мерки и да налага промени?
пътната безопасност и критичната ситуация, в която се намираме в това лавинообразно увеличаване на жертви и ранени, изисква незабавни екшън мерки. И единствената институции, които могат да приложат тези мерки, които имат пряко въздействие още утре, това са МВР и Българската прокуратура. Тези две институции са абсолютно длъжни в синхрон да приложат цялата административна репресия, която трябва да се приложи на пътя, да сложат и да успокоят и да променят средата на контрол, защото иначе ние ще продължиме в същия омагьосен кръг. Като споменахте Българската прокуратура, значи планирате да организирате една среща от Института по пътна безопасност между министъра и вицепремиер, министъра вътрешните работи Демерджиев и главния прокурор в началото на септември. За мен е изключително чудващо. Изключително чудващо беше, че преди десетина дена господин Гешев се свърза с Института за пътна безопасност и начина по който реагира и проведахме срещата, защото ние не отидахме там да се снимаме с него. Нито при господин Демерджиев отидахме да се снимаме. Ние отидахме да им възложиме задачи, които трябва да свършат. И знаете ли, и двете институции за първи път, аз съм приятно изненадан, моментално възприеха подхода и необходимостта от спешни реформи. Ще ви кажа какво очакваме на тази среща, която организираме на 7. Има ли съгласие първо между двете институции за такава среща? И господин Демерджиев на 7 септември, и господин Демерджиев, и господин Гешев потвърдиха, че не просто да ни кажат какво ще направят. Ние искаме на 7 септември да ни отчетат резултатите от това, което се разбрахме преди 10 дена, какъв е резултат и дали пътя е правилен. И ако имаме грешки, да можем да ги коригираме. Защото мерките, които взимаме, ще трябва постоянно да ги развиваме. Не можем просто да кажем, имаме линейен контрол или това, което изискваме от Българската прокуратура, да започне да разследва. Всеки случай със смърт, когато има смърт на пътя, да възлага експертизи. По какъв начин пътя е повлиял на шофьорите да допуснат грешка и дали въобще е повлиял. Само тогава собственика на пътя ще има страх от наказателна репресия, наказателно преследване. И тогава собственика на пътя по естествен начин ще започне да се грижи за пътя, защото ще го е страх утре да не му се търси отговорност. До този момент ние не използваме тези възможности, които прокуратурата е трябвало да ги използва. Като казвате собственика на пътя, нека все пак да включим и господин Вуцов в нашия разговор. Създадена беше по ваша инициатива, по инициатива на Института Държавна агенция за безопасност на движението. Върши ли си работата тя, понеже господин Милчев каза собственика на пътя, какво означава собственика на пътя? И дали той си върши работата по поддръжката? Собственик на пътя, най-напред да изясним, е стопанина на пътя. Тази организация и според това къде и какъв вид пътища използваме, кой отговаря за както за възлагането и изпълнението на самата пътно-строителна... Така, а в последствие и за поддръжката. Това в урбанизираната част най-вече са общините, а в останалата част е собственик на пътя, е АПИ. Агенцията би следвало да координира работата не само с пътя, а и с контрола, а и с обучението, изобщо с всички свързани институции, които преди време, още с създаването на института, изборихме, че в България са достатъчно много и достатъчно всеобхватни, но работят не координирано, не заедно, не съвместно. Тоест, АПИ когато... и Държавната агенция? Не само АПИ. Всичките... Примери могат да се дадат всякакви. Всеки си работи сам за себе си. Когато една институция изпълнява някакви указания, най-простия пример. Промяната в София, си спомняте колко пъти променихме регулацията с работата на светофарните уредби. Задачи, които сами по себе си всяка една беше правилна и вярна, но първо, неправилно оповестени. Второ, неточно изпълнени. Трето, по никакъв начин невярно отчетени резултатите за едно или друго действие, доведоха до един абсолютен хаос. На едни кръстовища има светофари с действаща часовникова уредба, която отборява секундите назад. На други места се появяваше мигащ зелен сигнал с неизвестно каква честота, с неизвестно каква точно ритъм на промяната, който ще покаже, че следва промяна на сигнала. Оказва се, че това пък е нерегламентирано в нормативната база като възможност. Освен това,
чисто експериментално се ползваше само в три населени места, нали, което още повече обърква хората, за да може в един момент да бъде отречено. Нали, едно сравнително положително нещо, което би могло да доведе до някакъв резултат. И точно тази липса на координация между отделните институции беше необходимо да бъде канализирана и пряко осъществима от Агенцията по пътна безопасност като държавна структура с възможност от гледна точка на пътната безопасност да стикова така, че да има някакви резултати. И понеже попитахме за резултатите, резултатите от начина по който функционира, най-точно може да ги каже последния напуснал заместник-председател на агенцията, бивши автомобилен създател Димитър Илиев, един изпълнен със желание човек, не работеш до този момент в държавна структура и не обвързан с когото иде, който за краткото време, в което беше, за по-малко от 3 месеца, в които работи, напусна с разочарованието, че агенцията не е могла да застави длъжните да свършат работата на институции, да измият един знак, да изправят един знак, да измият мантинелите, да поставят най-елементарните работи. Тоест, Държавната агенция за безопасност на движението не е могла да накара АПИ да възложи на фирмите стопани на пътя, примерно, да си свършат работата. Така точно ли? Така. Точно добре, така. Подготвили сме едни снимки, всъщност вие не ги изпратихте, които илюстрират много добре доколко се поддържат пътищата и ще помоля да ги коментирате. Това са за пътища, снимки от катастрофата. Да, махнете надписа, да видим какво е това. Да. Такива снимки смятам, че във всеки един момент, в момента вашите зрители могат да ни изпратят достатъчно количество. Да. Прост пример. Оператора на влизането ни показа скрит знак за ограничение на скоростта близо до София, който в храстите абсолютно невидим за водачите, а малко по-надолу съществува възможност контролните органи да санкционират потенциалните нарушители, които разбира се. Да. Точно тази защо форма на отношение. Видяхме храсти по средата на мантинелата. Видяхме, това са предпоставки за пътно-транспортни происшествия. Разбира. Защо АПИ, казвате, не е наредила на фирмите, на които трябва да плати да извършат ремонти и поддръжка? Защо не им е възложила това? Ами, значи, за да са получили толкова големи храсти, да най-ясно и най-категорично може да се каже, че това не е станало от днес за утре. От миналата година, сигурно. А това година, е съществуващ, постоянен проблем, който всички наши водачи са го констатирали и знаят много добре, че поддръжката и начина по който се осъществява почистването на пътя, възстановяването на нарушената инфраструктура след ПТП-та или сезонната дейност. Но къде се къса връзката? Основния в този случай, ясния проблем, е невъзможността фирмите, които имат сключени договори за поддръжка на пътя, да осъществяват своята дейност, тъй като за да направят каквото и да е, за да свършат каквато и да е работа, те трябва да получат възлагане от съответните структури на АПИ, които са отговорни за съответния участък от пътя. Това е на доста по-ниско ниво от високата корупция, от това, което става на високите етажи в големите ведомства, което обаче служителите на по-ниско ниво отлично успяват да осъществят и невъзлагането на тези действия върху строителните фирми прави самите строителни фирми, независимо от това, че са ангажирани, че имат сключени нормативни документи, не имат договори за поддръжка, ги правят зависими от тези служители на АПИ, които трябва да им разпишат. Тоест, ще ви дадем проекта, ще ви дадем зелена светлина за проекта, казват служителите. Ако ми дадете, хипотетично, ако еди какво си. Разбира се. Да. Средствата са планирани, следствата са отпуснати, договорите са разписани, възможността работата да се свърши е абсолютно належаща и готова. Зависи от подписа на чиновника Хикс, който е стимулиран по, вие казвате, да, по един добре специален какво начин. Какво правим при това положение, господин Милчев? Значи, вижте, това е абсолютно, което господин Вуцов разказа, класика за корупция, която продължава.
Тоест, имаме проблем по пътищата, имаме договор с фирмите, които трябва да чистят. Обаче, понеже фирмите бяха нарочени, че са корумпирани, те отказаха в момента да плащат рушвети. Отказаха. И в момента не им възлагат работа и почват дърветата да растат по магистралата. Това е истината. И министър Шишков, между другото, ние утре имаме среща и с него по тези въпроси, има уникалния шанс още утре да разпореди всички възлагания от Агенция Пътна инфраструктура по поддръжката на пътищата да станат публични. Тогава ние с вас ще можем всеки един момент да видиме това дали е възложено или не е възложено. И ако не е възложено, защо не е възложено? Защото ако почват дърветата да растат по активната лента на магистралата, ние какво правим по тези пътища? И много лесно системата ще започне да се самоконтролира, ако ние намериме министри, които са готови да допуснат така наречения извънсистемен контрол. Защото има страшно много хора, граждани, които подават сигнали, които искат да контролират. Включително сега и МВР с нейния контрол. Ние очакваме в понеделник да предоставят публична информация по кои пътища и в колко часа ще се осъществява този линейен контрол, за да можем ние наистина да не е този линейен контрол, който както на Рашков акцията беше просто да обявиме, че има голяма акция, а полицайите ги няма и някакви цифри. Тук въпрос е хората, когато се движат и в този час да видят има ли ги полицайите, няма ли ги. Ще направят снимка, ще изпратят. По същия начин и с възлаганията. Елементарно, ако те са искрени и не са зависими от корупционните схеми, които ги назначават, те ще ни го покажат още в понеделник всичко това. То е много просто и ще стане ясно и видимо за цялото общество. И ние наистина от Института за пътна безопасност няма да се уморим и няма да спрем да бъдем почтени за това, че корупцията трябва да бъде прекратена. Тя е един от основните причини, поради които ни убива. Тя трябва да бъде прекратена, всички сме съгласни, но трябва да има и воля от хората, които разполагат с властта и механизмите да я прекратят. Още понеделник ще разбереме дали има такава воля или не и хората ще разберат това правителство има ли воля или само имитира действия. Политически ли са в такъв случай жертвите на пътя? Вижте сега, политическата нестабилност поражда корупция. Поражда системите да не функционират. Администрацията се съпротивлява. Аз самия 20 години съм бил в държавната администрация. Съм работил и знам, че при всяка промяна на министрите има едно услушване. Всеки се услушва. Сега какво ще стане? И тя спира да функционира. Но държавата спира да работи, когато се задават тези чести промени имат пряко отношение върху това никой да не иска да се захване с пътната безопасност. Защо? Защото резултатите от пътната безопасност ще дойдат след време. Те се случват с натрупване. И никой няма... Те не идват да управляват с перспектива. Те идват да управляват за момента. Отделно, аз се убедих, всичките министри имат 100 задачи, 100 лищета в джоба. Кого да назначат, кого да уволнат. Коя заповед да отменят, коя заповед да издадат. Коя обществена поръчка да прекратят, коя да пуснат. И чак тогава, когато изпълнат тези 100 лищета в джоба, в момента, който стъпа, те тогава се сещат за обществения интерес. И именно това е нашата роля на Института за пътна безопасност. Непримиримо с вашата подкрепа да ги стимулираме и да ги караме те наистина да работят и в обществен интерес. Не само в интереса на тези, които са ги назначили. Защото в момента какво се получава? Министрите, които и да са те, те работят за самите себе си, те не работят за хората и работят за тези, които са ги назначили. Има една пълна паралелна действителност между това, което сме ние гражданите на пътя и тези, които трябва да контролират и да правят всичко това. Тяхното усещане е съвсем различно от нашето. Ние живеем в два различни свята. Как може да се обърне тази схема, паралелни реалности между ние, обикновените хора, гражданите и политическата класа? Най-лесно и най-просто е да се каже с строги последователни мерки, за които цялото общество трябва да е готово да плати извънредни действия, извънредни лишения. Които... Дискомфорт. Най-прост пример. Разбира се, когато настъпи преди няколко години, съвсем прясно, големия проблем с пандемията, се наложиха спешни мерки, извънредни мерки, които до голяма степен лишиха гражданите от чувствително количество права, с които бяхме свикнали и така живеехме доста комфортно. Оказва се, че тежестта на мерките ни лишава от някои права. По същия начин, нещата би следвало да се развият и в пътната безопасност, защото критичната маса от търпение на обществото
не може да бъде приспана с ежедневните отчитания на ДЕ. Но този момент... Ами, ако това се получава по този начин, значи не е стигнала тази критична точка. И си заслужава така, явно. Разбира се, че е така. Разбира се, но вижте най-елементарния пример, който така може да се даде като идея. Единствената държава, която остана с определяне на стойността на гражданската отговорност на автомобилиста, без използването на системата бонус-малус в цяла Европа, не в Европейския съюз, а в цяла Европа, остана България. Нещо, което не е пряко и няма кой знае колко много да доведе, но е факт, че един от спомагателните фактори, който би могъл да въздейства върху поведението на водачите, в степен икономически да бъде справедливо поставена възможността виновния да заплаща повече от правилно изпълняващия, редовно работещи. До толкова, че в някои държави тази система, която с столетия съществува, давам пример Англия, която е постигнала най-добри успехи, разсъждава по посока на това, че вече наистина там не е необходимо. Защото тази система вече до толкова е променила мисленето на хората, че действа превантивно, дори и да не съществува. Добре. Ние все още не можем да я въведем. Да. Нали? Значи, наистина, свърши ни времето обаче. Така че добре, така, три думи наистина и от вас, господин Милчев. В заключение искам да кажа, че ние говорим и постоянно говорим за пътна безопасност, но в същото време пропускаме един основен компонент. И това е министъра на транспорта. Той формира транспортните политики, а той е големия липсващ дълги години. Очакваме и министъра на транспорта с проактивна позиция по всички тези проблеми, които засегнахме. Добре, благодаря ви много. Първо за гостуването, второ за гражданския натиск, който оказвате върху властта. Успешна среща, успешно събиране ви пожелавам на вице-премиера и министър на вътрешните работи и на главния прокурор за 7 септември. Да, и дързайте, ние ще ви подкрепяме.